Уважаема госпожо Недова, уважаеми дами и господа! Българската конституция отрежда на президента правото да избере на кого да връчи третият връчвателен мандат за съставяне на правителство. Избрах да го връча на Българската социалистическа партия. Причините са много. На първо място, БСП е партия, която изповядва ценностите свобода, солидарност, справедливост, които са ми близки. Българската социалистическа партия съхрани откритост, идеологичност при досегашните усилия за около отчетен политически, отчетлив политически профил и от безспорни познати на обществото личности. Защото България има нужда от лидерство. Размиването на политическата отговорност зад експертна или друга подобна формула няма как да реши проблемите по разграждането на проваления властови модел за министър-председател. Пожелавам ви успех. Господин президент, това е решението на парламентарната група, с което ме упълномощават да получа мандата. Заповядайте. Ние разбираме отговорността, която поемаме в момента. Знаем, че България е изправена пред изпитания. Ще положим всички усилия да съставим редовен кабинет с мнозинство в парламента, което да предприеме мерките за реформа, мерките за промяна на досегашния модел на управление, да гарантира в следващите месеци стабилност на България и сигурност за българските граждани. Знаем, че сме изправени пред изпитания като народ и знаем и ще опитаме как можем да дадем гаранции за сигурност и стабилност. Ще опитаме всичко. Благодаря ви. Благодаря. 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 Благодаря.